И видях на небето друго знамение, голямо и чудно. Седем ангела, които държаха седемте последни язви, защото с тях се изчерпва Божия гняв. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и че тези, които бяха победили звяра и образа му, и числото на името му, стояха при стъкленото море, държейки Божии арфи. И пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнето, казвайки: Велики и чудни са Твоите дела, Господи Боже, всемогъщи, праведни и истини са Твоите пътища, Царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да го прослави? Защото само Ти си свят, понеже всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни присъди. И след това видях, че на небето се отвори храмът на скинята на свидетелството, и седемте ангели, които държаха седемте язви, излязоха от храма, облечени в чисти и светли ленени дрехи и препасени през гърдите с златни пояс. И отново четирите живи същества даде на седемте ангели седем златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее во вечни векове. И храмът се изпълни с дим от славата на Бога и от неговата сила. И никой не можеше да влезе в храма преди да се свършат седемте язви на седемте ангели. Амин. Да, може да седнете. Тук апостол Йоан е записал какво има да стане. Голямата скърб са приготвени седем ангели с Божия гняв и ще поразяват земята с всички най-различни наказания. Те ще ги разберем, кои са тия седем порази или седем чаши, пълни с Божия гняв в 16 глава, следващия път. Но тук четем, че седемте ангели се явяват заедно с тия седем чаши, пълни с Божия гняв. И храма се изпълва с дим и огън, и докато ние сме чели за стъгленото море, преди това два или три пъти, където беше заведен апостол Йоан, където беха ония, които са победили звяра и името му, които стояха под престола на Бога, и това стъклено море се намира под престола на Бога. Сега виждаме, че самото това стъклено море е изпълнено с огън. И там, на това стъклено море, имаше бяха ония, които бяха победили звяра и образа му и числото на името му. Те стояха на това стъклено море и държаха Божиите арфи и пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнето, казвайки: Велики и чудни са Твоите дела. Тук пак искам да ви каша за това, когато брат Георги Тодоров почина, от всяка вероятно са го убили в затвора, защото ние, които са били на погребението му, казваха, че главата му е била подута равна на раменете му.
Тогава аз чух глас, който каза: Георги Тодоров беше посрещнат на небето с арфи. Ето ги арфите тук. Тие хора пееха. Кои беха тия, които беха победили звяра? И образа му, и явно, че и Георги Тодоров е бил между тях. Не се е огънал, предпочел е да умре като мъченик, но не се е поклонил на звяра, нито на образа му. И е бил победител. И така той е бил посрещнат от тия, които са в небето и държат тези Божии арфи и пеят, и славят Бога, и пеят песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнеца, казвайки: Велики и чудни са Твоите дела. Господи Боже всемогъщи, праведни истини са Твоите пътища, Царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да го прослави, защото само Ти си свят, понеже всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни присъди. Всички народи искат, не искат, християни, мюсюлмани, будисти, всичко ще дойде и ще се поклони на живия, ще се поклони пред живия Бог. Тези изкупени чрез кръвта на Агнеца Божий души пеят песента на Мойсей и на Божият Агнец. И тук някои тълкуват тия думи, че изкупените от земята са ония, които са пазили Мойсеевия закон, десетте Божи заповеди и са вярвали в Господ Исус Христос. Сега ние вярваме, че се спасяваме по милост и да сме нарушавали десетте Божи заповеди. Исус ни прощава и ни освобождава от проклятието. И има много примери в Евангелието, не може да си спомним за тях. Той не се гносеше от жената, хваната в прелюбодейство, но я защити: иди си, не се грешавай вече. Не се гносеше от прокажена хора. Прокажени, има една картина. Един прокажен седи на пътя, увързан в парцали, и учениците са казали така към него, обаче Исус отива там и го помилва и го изцели. Не се гноси от никого. Той е дошъл да спасява грешниците. Разбира се, блажени са ония, които са се старали да пазят Божия закон. Но ние знаем от писанието, че не може да бъде изпълнен закона, защото нашето естество е грешно. Не, че Бог е дал лош закон. Напротив, Бог не може да даде нещо лошо. Това, което Той е дал, закона е съвършен. Закона е съвършен, но ние сме изпортени и затова се оправдаваме. Ами кой може да го изпълни? Ми може. Може ли да не крадеш? Може. Може да не лъжеш? Може. Може ли да не лъжеш свидетелство в съда? Може. Може ли да не убиваш? Може. Може. Може ли да не светотатваш? Може. И всички ще се поклонат. В Пирин има един върх, казва се Безбог. Нали, аз съм бил там на този върх Безбог и съществува такава история, легенда ли е, че там имало един много богат овчар. Имал много голямо стадо и там пасел овцете и вече е бил много богат и казал: не ми трябва никакъв бог. Няма бог. И в това време се е била една вирушка и огън, който помел и натръшкал всички овце под върх Безбог. И оттам името носи Безбог. Та нема Безбог. На мен са ми разказвали в Долно Камарци един голем богаташ, тръгнал през май месец да види нивите, тъмън те се изкласили.
И старците там се препичали на пејката, на припек, кидали чорбанджи. Ако Бог опази нивите од градушка, таа година ще има голем берекет. Тој си изправил на коне и кидал, хо-хо, мачно ще ме направи Господ сирома. И таа история се знае от кой род е. И старите хора говорят, ей, голяма дума изговори тоа човек. И запрепускал за полето, отишъл там, те си говорят и след малко коня иде и влачи богатажа, той си закачил там за стремето и главата му разбита и коня спира точно пред тия хора, където той изговорил тия думи и старците казали колко бързо Господ го направи сирома. И затова трябва да внимаваме, какво говориме, с нашите приказки, защото ще се поклони всяко коляно. Всеки народ. Няма такъв, който да не се поклони. Ще го изпълни ужас и страх. И ние виждаме такива хора, които са самонадеяни, че треперят от страх. Напада ги страх. Там, където няма страх. Седи си вкъщи дома и го треперят целият. Защото не знаем какво говориме понякога. И затова е дадено това нещо, за да имаме страх от Бога и да прославяме Бога. Защото само ти си свят, само Той. Понеже всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни присъди. Само Ти си праведен Господи. Всички човеци, които са родени от жена, са грешници до един, но това не означава, че трябва да лежиме в греха и да се удоволстваме в греха, трябва да си очистиме и телата, и душите, защото ни предстои среща с Святия Бог. Отвори се храмът. На небето има храм. Подобен на този, който е бил на земята, има скиния на свидетелствата и ангелите, седемте ангели, беха пред вратата на този храм и държеха седемте язви, които ще бъдат върлени върху земята. Ние следващия път ще ги четем и какво ще се случи на тази земя. И сега, знаете, че има такова учение, такъв квас, че когато преди да хвърли първия ангел първата язва, Господ ще грабне църквата и тия, които са негови, ще ги заведе там на небето некъде и те отгоре ще гледат как земята я поразява и язвите и идва голямата скърб. Това учение не е библейско, защото е писано, че такъв мрак и такъв страх ще нападне човече, че ако Бог не съкрати дните, няма да може да спаси нито един човек. Но заради избраните, Бог ще съкрати дните, тия дни на Божиите язви, за да може да се спасат някои. И тия учители казват да, избраните, Бог ще ги остави тук през голямата скръп, а нашите ни грабне. Не е ли малко самонадеяно, че Бог ще остави тия, дето си ги избрал да му бъдат служители, тук да се мъчат, а па нас, дето сме от тая или оная деноминация, ще ни качи горе. На небето отгоре да гледаме. Освен това, за кво ще идва Антихриста? За кво ще идва звяра, ако църквата е грабна? За кво ще прави тук? Неговата задача е да дойде тук и да изкуси всеки човек, да подмами всеки човек, да го съблазни и да го накара да се поклони на Антихриста, та чрез поклонението на Антихриста да се поклони на Сатана. Това е задача. Нали? Знаете какво каза Сатана на Исус? Поклони ми се и всичко ще бъде Твое. Защо толкова желая дявола да му се поклонят? Защото като му се поклана, той ще си мисли, че вече е Бог.
и много хора се удоволстват от това други човеци да им се покланят. Нали? Да им се кланят. А ние ще кажем като нашия Господ. Писано е, на Господа своя Бог да се поклониш и Нему да послужиш. Така и ние трябва да се кланяме на Бога и да служиме на Бога. На Бога, който живее във вечни векове. И ние не може с нашия малък мозък да разбереме как така живее във вечни векове, как така е без начало и без край, не може. И така небесния храм се изпълни с дим и славата на Бога и от Неговата сила. И никой не можеше да влезе в храма преди да се свършат седемте язви и сипане от седемте ангели. Така ще бъде в небето, ще има също дим, огън. Това вижда апостол Йоан, това записва, но има неща, които не са записани. И знаем, че ангела му каза, това не го записва, а го запомни. И цялата тая книга е пълна с тайни, които ние ги приемаме, че така ще бъде, че тия язви ще се появат. И ние знаем, че последно време какви язви има по земята. Има земетресения и то страшни, разрушителни, има взривени атомни централи и учените трупат още атомни централи и като почват да гърмат, може да си представите какво ще се случи по целия свят. Защото Господ ще се разгневи на този народ. Този народ и човечите вместо да се вразумяват, все повече и повече и повече отстъпват от истината във всяко отношение. Не само България, по целия свят има морално падение, отстъпление от истината. И между християни, и между мюсюлмани, и между буддисти, и каквито и да са. И ние виждаме какво става по целия свят, как хората забравят Бога и оттам идват проблемите и на нашия народ. И ние им казваме, тия бъдещи управници, че трябва в техните програми да влезне вероучение. Не само, че се борим за християнски добродетели, а вероучение, християнско вероучение, защото сме християнска страна. Ама и мюсюлманите ще искат вероучение. Еми да си имат вероучение, те си го имат и без това. Те си имат вероучение. Защото незнанието е причина много хора да страдат и те много жестоко. От незнание. Не само да страдат, но и да загиват. Людите ми загиват от липса на знание. Защото не искат да знаят Божията воля. Те знаят повече от Бога. И затова страдат, и затова загиват, понеже не искат да призват Господното име. Умират и не искат да кажат, помилвай ме Господи, смилий се за мене Господи. Не искат да го кажат. Отиват си. Защо? Защото са обладани от духа на Антихрист. Обладани от духа на Антихрист. С нощи ми се обади късно към 11 или 12 часа една сестра от Видин плаче по телефона на 57 години. Нейната дъщеря Кристина е оперирана, едното око е оперирано, не знам дали това е било перде или какво е било, но операцията е несполучлива, след това правят втора операция, след това трета операция. И сега тя, Христина, не вижда, вижда някакви светлини, има опасност от пълна загуба на зрението си. Не казваме, че всички
такива операции стигат до там, но ето виждате, стават и такива операции. Има нещо, което тя изповяда, че това е станало веднага след смъртта на майка и нейната майка идвала тук, ние сме се молили. Господ я укрепил и царил, но това е било преди 15-20 години. След това тя си е преминала и след нейната смърт са започнали проблеми в това семейство. Не знаеме причината, ще се молим за тях. Тя иска да дойде тук някой път на нашите събрания, живее във Враца Христина. И така ще се молим сега за тия майка и дъщеря. Ще се молим и за другите нужди, които ние ги знаем, на нашите сестри и братя. Розалия, дъщеря й. Може да кажи? Кажи. Да знаете, че сливиците са много важен орган. Те са първи орган, който е като бариера срещу инфекциите от микроорганизми. И това, че се възпаляват, значи, че самия организъм има нужда от пост и молитва. А ако се изгребат тия сливици, има опасност човек да започне да боледува много повече, отколкото ако ги има. В началото, понякога в детството, има един период, в който може, аз съм изживял такъв период, в който много боледува по сливици. Обаче един лекар каза да се вадат, други двама лекари казаха да не се вадат. И сливиците ми се прибраха и от тогава нямам никакви проблеми. Така че ако са и възпалени сливиците, единственото лекарство е молитва и пост. И ще се оправи. Няма нужда от никакви други лекарства и вяра, разбира се, в Бога. Но не си вадете органите, просто е така. И далак, и жлъчка, и всичко останало. Давай да вадиме, като е болен органа, да го извадиме. Молете се и Бог ще ви изцери. Много отдавна бех на 21-2 години и заболя стомах. Отидах на лекара. Той ме прати на хирург в първа работническа болница и хирургът каза, какво има? Идвам да ме оперираш от апандесит. Кой ти каза, че трябва да се оперираш от апандесит? Ами викаме го, той е заводския лекар. Той вика, застани до стената. Застанах до стената, дигни си десния крак. Дигнах си десния крак. Имаш ли болки? Не. Какъв апандесит бе? И аз продължавам да се препирам с него. А викам, чул съм, че в Германия децата още като се родят и мрежат апандесита. Вика, това е лъжа. Това е лъжа. В Германия не се режат на децата апандесит. И той ми казва, запомни от мене, аз съм лекар. Няма излишен орган в тялото на човека. Няма. Няма излишено. Ама моите сливици са отрезани. Слава Богу, нали, Господ ме опазил от такива. Но съм минал през няколко брохоплемонии, различни заболявания. Така че всеки, понеже ние се молиме за Гери Гергана на Димчо, съпругата му, тя има такива гнойни сливици, Господ да промисли, те са започнали да се свиват. Точно. И дай Боже, нали, да мине без операция. Но ние сме свидетели също така. Ето тази жена си направи една операция, втора операция на окото и сега лекарите казват, не може да помогнем, тук някакво стъклено тяло има, което са го извадили и направо са казали на майка, има опасност дъщеря ти напълно да ослепе. Ние сме свидетели на сестра Нора, старата, която почина, направиха и операция на окото и тя ослепя. Познавам и една сестра Мария Кожухарова и на нея направиха операция и несполучлива. И после от както е сега. И обикновено лекарите, като отидеш на по-очен, казва, о, трябва да режеме това. Много ми е лесно.
Да, да режем, трябва да режем пердет. Обаче има начини, нали, сестра ми каза един начин за с такава вода от Княжево, аз два пъти имам откровени, оттам да си мия очите от Княжево, но и по мъничко, една капса мед в това, тая вода, да си правиш пробив. И днеска забелязах, че виждам много по-добре. Там като си гледах в болницата изследванията, държа ги, така и ги чета и тая лекарката там ми казва, ти гледаш без очила, ми викам, виждам ги. И на 82 години виждаш без очила, ми виждам, какво да правя, какво съм виновен, че виждам. Виждам ги, ето най-ситните ги виждам. Но мисълта ми е, че това го направих 2-3 пъти. Два-три пъти го направих с една пипетка, лега ми и си пусна от тая вода от Княжево. Сребърна? Моля? Сребърна бе, тъй как да не е? Не е сребърна. Сребърната е от Бояна. Сребърната от Бояна, дето е пил другаря Тодор Живков от нея. Нали? И даже от Бояна се направи водопровод до Банкя, до там. Резиденцията да пие от тая вода. И въпреки това си отиде сега в края на край 100 години да живееме, знаеме, че ще си отидем, а къде ще се яви. Така че Панчо, неговата теория има си значение. Поста и молитвата веднага. И за себе си ви казвам от опит. Ако поста един ден, без хляб, без вода, вечерта зрението ми е по-добро. Защо? Защото се очиства вътре, нали, кръвоносните съдове се очистват от отровите и то се подобра. Но пък от друга страна ние сме свидетели на хора, които Бог ги изцери без операции. Здравка, сестра ми я познава, нали, отива на един лекар, перде, ети капки да озрее пердето и да го оперира. Отива на друг лекар, който им е роднина. Той каза, за съжаление, диагнозата се потвърждава. Отива на трети, за съжаление, диагнозата се потвърждава. Почва да слага тия капки, но в същото време предлага нуждата си да се молиме Господ да ги разкъсне тия пердета. Слага капките и започва да я сърват очите. Отива на първия лекар и казва, бе, да не си ми дал някакви други капки, да не са за пердета и за очи. Ясен и да видим. И той погледа и казва, ма ти немаш никакви пердета, бе, какви капки? Нема ги. Пердетата ги нема. Знаете за Катя Попова от Пловдив. Тази сестра, нейният син заминава за Германия да си купи кола. Обажда се на границата на българо-румънската граница от Русе, че е плезнал в България. Но един ден, втори, трети, четвърти, пети, него го няма. И те пускат за издирване в полицията и го намират некъде в някаква канавка убит и колата са и откраднали автокрадците. И в същото време нейния зет пък се хвърля от 8-ми етаж и самоубива. И той е срив в нея, става така, че тя направо ослепява. И едва ходеше с едно бастунче, идваше там на дружба. Ние се молихме първо за сърцето и много зле беше сърцето. И се молехме и за изцеление на очите. Значи това е нейното свидетелство. На нея са изложили лещи, 6 диоптра и 12 диоптра очила. И като почете 5 минути, замъгляват и се очите и нищо не вижда. Но един ден отива на конференцията, беше дошъл Осборн, аз изпомням тази конференция, и когато той е говорил, не когато се е молил, а когато е говорил и е проповядал, че Бог изцерява всяка болест и всяка немощ, сестра Цецка Дойнова е била до нея, и страх Катя казала, бе, нещо светна в едното ми око. Тя казала, бе, мълчи сега, светна му ти, слушай, какво говори човек.
И след малко каза, абе нещо се свлече от окото ми и от другото око. Абе малко е, бе, какво се е свлекло ми? И се прибира вкъщи, взима Библията и почва да чете. Без тия 12 дел. И дъщеря ми каза, мамо, ама ти четеш, ама това е невъзможно. Тя отговорила, това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно. Защото за Него всичко е възможно. И ние поканихме, аз си дадох Библията, отворя я така на потоки и започна да чете за Елисей и Нееман и прочети цялата глава. За съжаление, като отива в църквата в Пловдив, в Конгрешанската църква, става да свидетелства и казва, беше ми загубено зрение, така бех, сърцето ми. Сега съм жива и здрава, виждам, благодаря на Бога, пастирът казал, сядай, сядай, ние знаем какви сте и церени. Сядай, сядай. Какво знаете, вие, дето, нали, в какъв Бог вярвате? Такъв, дето не и царява, ама и царява. Това не е карта, която в дружба идваше? Идваше в дружба с едно бастунче. После фърли бастуна, сърцето първо се оправи, кръвното се нормализира и прогледа. Тя едва ходеше, не виждаше. Ама тя идваше след това пак и аз си спомням, че казваше непрекъснато, викаше аз да прославя Бога, деца и така и всички се радва, защото тя... Ама разбира се, ама как няма да се радваме на такова нещо? Че Господ се е прославил и отворил очите и е дал зрение. И как можете да кажа? Ама не може, ето сега ние бехме с Димчо в Самоков, в 50-ната църква и ги виждаме. Там викам, познавате ли? Е, как да не те познавам? А помните ли Сашка, която беше слепа и Господ ти отвори очите и тя прогледа? Е, помни ме, ама тя после почина. Ама викам, от очите ли почина? Е, ми почина от въвреса недостатъчно. Ама викам, вие не се радвате бе на това, че Господ се е прославил тук с това момиче. Вие не се радвате. Е, да, ама после почина. И почина ли аз? Предполагам, че мои да са и помогнали да почини, защото се гърмна цяло Самоков. Сашка, която познаваха целия Самоков там, че е сляпа и я води майка й, скачаше и тичаше и виждаше. И мен ми казаха, като стана тая работа, а Его Пламен е тука, не знам дали помни, когато у нас се молихме за Сашка, той каза, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. Помниш ли това? У нас го каза. Имаше видение. И аз отивам и като се помолих за Сашке, там църквата беше на една така, както е тука. Там минава улица и тая улица е до другата. И изведнъж тя почна на крещи там е, виждам, един, два, три стълба има до улицата. Виждам ги. Обаче казва, виждам черно-бял, не виждам цветове. И след около един месец, както си седи в църквата там и слуша и пее заедно с другите, и чете и вижда, започва да вика. Връзката на пастир Бранков е синя и червена. Виждам цветовете. И тогава не спреха там от 50-ната църква, защото не трябвало да проповядвам, защото съм казал на майката на Исус, че е света Богородица. Голем грах съм извършил и съм казал. А когато пък беше изцерен Иво, едно детенце на 7-8 години, което беше няма, не може само звуци, няма никаква дума. Той седаше на първия ред и ме гледаше. Ама с едни очички едно хубаво момченце беше. И един ден аз слизам от амвона и той ме прегърна. Така ме гушнава и ме гледа с едни очички. И аз го питам, Иво, обичаш ли Исус? И той като издървава с глас извика, да! И църквата гърмна. И
Почна да говори детето. И църквата се напълни до вратата. На следващото събрание е пълно, защото те го познават, това дете. Те се познават, по-малък град е там. И дойде Митко Шишков и казва: брат Петре, духовният съвет на Конгрешанската църква ме изпраща да ти кажа, че ти повече няма да ходиш в Самоков да проповядваш. Духовният съвет. И аз му казвам: Митко, не е духовен съвет, а е църковен съвет. Защото ако тия хора беха духовни, щеха да се радват за това дете. Щеха да се радват, защото се разбра цял Самоков и тия хора идват и се каят, излизат да се изповядат и да се каят. А вместо да се радвате, вие ми забранявате да ходя. Обаче те казаха, че няма да ходиш и в другите църкви. Викам: а, тук не мога да ми забраня. Ще хода където си искам. Ще хода в православната, ще хода в Божия църква. И те веднага ме почнаха да ме канат пък в Божия църква тогава. Но мисълта ми е какво е отношението на тия хора. Какви са били тия хора? Християни ли, които се разгневиха, че Иво е проговорил? И след може би 10-15 години аз се обадих там в църквата на една сестра и казвам: бе, това момче Иво жив ли е, къде е, какво става? Иво е студент в чужбина. Замина за чужбина, там е студент. И тия свидетелства един ден ще застанат срещу тия учители и ръководители, които са против тия ицарени. Както и на Катя Попова. А, ние ги знаем тия ицарения, фалшиви ицарения, вика там. Какви фалшиви, бе, жената не може да вижда и чете Библията без очила, прочете спокойно, чете си. Що им пречи Божията слава? Моля? Защо им пречи Божията слава? Ами пречи им нещо, не знам какво им пречи. Що? Да не се прославя Господ. А те ли да се прославят? Не знам какво им. Да, но има нещо друго, което Бог променя хората, за което искам да кажа за покойния пастир на Конгрешанската църква в София. Когато ние 82-а и 83-та година започнахме да се събираме в малкия молитвен салон и да се молим за болни, той ни извика и казва: абе, какво правите вие, бе? Вие знаете ли, че за да има събрание на единната организация, трябва да се съобщи на кварталния и той да осигури защита на събранието на един. А вие, вика, без да питате никой, ни пастири, ни МВР, никой се почнали тия събрания. И покойният брат Цецо се обади и казва: ако апостолите беха питали султана дали да проповядват, нямаше да стигне Евангелието до нас. Той: ама не може така, има ред. Обаче на следващата неделя неговата съпруга Пенка Бозовайска ме спре на вратата и каза: брат Петър, една жена много плаче от сутринта тук, плаче, плаче, плаче. Може ли да поговорите с нея? Вика, може, като свърши службата, свърши службата. И кажи, сестро, какъв е проблема? Ами, имам единствен сън, аз съм син, аз съм довица, но той е много зле, умира, лекарите не дават никаква надежда, дори не искат да го оперират, не искат да бият му само инжекции. Може ли да дойдеш да се помолиш за сина ми? И аз казвам: какво е болен, като дойдеш, ще разбереш. Но имаше едно нещо. Аз всека неделя постех, защото като отида в понеделник и съм на работа, ще дойде някой началник и вика: заповеда една бомбона, днес ми е рожден ден. И нарушавам пост. А като съм си сам и съм само на църква, няма проблем. По-късно научих, че не бива да се пости в неделя, защото неделя трябва да се радваме на Възкресението. Но тая сутрин си направих една попара с сирене и обичам такава попара, хлеб, сирене и масло с
с червен пипер. Отгоре го запържа отгоре и си хъпнах цяла паница. Викам, е, толкова недели постиг сега днеска. Обаче това няма никакво значение. И излиза на вратата брат Иван от Герман. Абе, ще ме придружиш ли? Тая жена плаче да се помъ... Абе, аз не съм изправно сега. Абе, викам, аз не съм, Господ е изправно. Отидахме, молихме се за Митко Шишко, той изпища и извика, оле, огън се запали в коремната ми област. Аз съм не помна, но съм казал, гори Господи, всичко да изгориш. И всички туморни ракови изчезнаха и тогава те беха приятели. Това семейство с Митко Шишков, с майка му, Естир се казваше майка му. И тогава дойде на нашите събрания отново пастир Бозовайски и каза, ако дойде някой милиционер и ви притеснява за това, че се събирате и се молите, ще му кажете, нямате право да нарушавате молитвените ни събрани. Ако имате проблем, е, там е канцеларията, отивате при пастира и се разправяте с него. Това човек, който не искаше да събираме, после продължавайте да се събираме. Нали? Господ ще му го вмени това. Докато другите не може да ходиш вече. И даже некои от тях казаха, ти си екстрасенс. Аз съм екстрасенс и Иво е проговорил, защото аз съм екстрасенс. Абе, никакъв екстрасенс не съм, не съм го аз изцелил, бе. Аз го попитах, обича ли Исус, и Исус го изцели. Той каза, обичам го и да, да, обичам го и проговори. И как тия хора... И сега ви казвам, че ето отидахме с Димчо и ги питам за тия случаи. Е, да, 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 е така. Все нищо не е било. Все нищо не е било. А какво те ли да правим? Да прославяме Бога. Да го прославяме. Това иска Господа, защото сме предупредени в Римляните. Като познаха Бога, не го прославиха като Бог. И като не го прославиха като Бог, несмисленото им сърце се изврати. Това е Божие Слово. Не го прославиха. Господ ги докосна и цели го те. Еми, е, сестра ми ще ви кажа за Савка Шипкова. Кани ни с сестра ми на 10-та година от нейното изцерение. А то е било някакъв план там. Отиваме ние, тя казва, лекарите от правителствена болница ме срещат и казват, стават и чудеса, клатам ги, стават и чудеса. И ни разказва, че Господ те е изцерил от рак на белия дроб, че лекарите са казали на мъжа и че остават 5 дни живот и тя на петия ден е отишла пеша в правителствената болница. И всичко това ни разказва, почерпи ни по едно кафе и някакъв кек. Излизаме ние на вратата и тя казва, впрочем аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписим. Е, шо ни каниш? За кого ни покани? Да ни кажеш, че никога не си била болна от рак. Защо си ни викала да се молим? Каква е била задачата? И аз се чудя, каква е задачата? Да го каже това. И сестра ми надолу слизаме. Слезнахме долу от асансьора и това вика, не може и двете да са верни. Не може двете да са верни. Докато седехме в нея, каза, че Бог е изцелил от рак. На вратата каза, че никога не е била болна от рак. Или едното е верно, или другото. Едното е лъжа. А тя ги говори двете. И си мисля, аз предполагам, че се е натиснали другарите да каже, че никога не е била болна от рак, защото се разчу за Савка Шипкова, че Бог е изцелил от рак. Там е имало записващи устройства и тя е била длъжна да съобщи така. А тя е била длъжна да го каже това. Да. И като каже, че никога не е била болна от рак, се оказа, че ние лъжим. И че Бог лъже. Нали? И аз съм лъжец, а и Бог лъже. Нали? Нема Бог, нема. Може би се я накарали да го каже това нещо и знае, сестра ми ще ви каже какво случи. 2-3 дена след това рака се върна, порази черния дроб и аз тук съм на амвон и казвам да се молиме на сестра Савка Шипкова, която беше болна от рак, Бог е изцели, 10 години беше здрава.
И сега рака отново се върнал да се молим за изцелените. И точно там седеше се страни. Стана и вика, късно е. С нощи Савка е починал. Виждате ли какво става? Божия гняв какво? Може ли да излъжиш Бога? Може ли да го излъжиш, че си бил изцелен и да кажа, ами никога не съм бил изцелен? Нема такова нещо. И какво толкова се плашиш? Добре, какъвто и ще да си, нали? И партиец, и генерал, и професор. Като кажеш, Бог ме изцели, какво ще стане? Ами може да те подгонат, те кажа, бе, ти си фалшив учител, ти си такъв. Ама той важен ли е, той дето ще подгони, много ли е по-силен от моя Бог, който може да ме защити? Той много добре може да ме защити. На мен ми разказа доктор Тренчев, казва, гонеше ме там един полицай, вика и ме преследваше и аз ще оправя, аз ще оправя, не знам какво ще правя, обаче детето му се разболя. А той бил детски лекар, доктор Тренчев, в Стара Загора. Докара бърза помощ детето му и аз го лекувам там. И приех го в болницата, грижа се, лекувам го и по едно време идва той същия. И се оказа, че той, дето ме гони, детето е него и обе сега какво да прави. Е, прощавай. Прощавай. Та такива отношения има, но ние сме задължени, защото с това прославяне на Бога, сега нали бех в окръжна болница, ми правиха разни изследвания и там сестрите, доктора, на колко години се е, ние да мога да стигнем до 82. Ами вика, сигурно си живял много такъв живот, въздържа, не знам какво, викам, какъв ти живот да живееш, ако Господ не ти удължи живота, каквото и да правиш, ако Господ каже, айде, дайте ми готова, заминаваш. Обаче те нищо не казаха, но видях, че им се промениха физиономите. Не са съгласни. Не са съгласни. Аз съм съгласен, че много грижи. Видях това, не трябва да говорим против лекарите. Значи този човек го ужалих днес. Това е една спешна помощ, един след други карат линейките и той е като партуна, търчи. Той оперира оня в един след друг, ама не седна. Аз бех в 9 и нещо там до 1 часа и питаме, докторе, вие не обядвате ли какво? След като свърши работното време. Ама той не седна една минута, този човек. Един след друг, търчи. Помагай ми една също сестра медицински и тя, ма търчи една славичка такава, тича, превръзва, работят. Аз цял ден лежа там и наблюдавам, защото трябвало технологично време, като ми вземат кръв, да мине време, там да се изследват, направят изследванията и така. И също шефа там на това спешното каза некога, прегледа там документи, вика некога си прекарал инфаркт. И она ми каза, сестра, тази лекарка, някога си прекарал инфаркт. И аз и знам кога някога е било, когато ме тровиха, когато ме... А обаче ето Господ ми дава живот. Прекарал съм го инфаркта. Те си знаят, защото нещо има в сърцето там. Пулса е намален, но в момента това, което написах като диагноза, не знам как се казва, но отдолу тяпа Поли веднага щърхна там на компютъра да види каква е тази диагноза. Обикновено тази диагноза се получава при отравяне. Вика некоя да не си се тровил с гъби, некоя вика не съм се тровил с гъби, ама съм е тровил. Тробили съм, сметил с други неща и това е. Но ето, стоя на вълна, събота, 7-8 часа тук и не се изморявам. Кой е това сърце? Е си мислил и болно ли е? От Господ дава сили. От Господа е всичко. От Господа. И сега кардиолога вика,
Абе, има тук некои работи, ама не се притеснава, вика. Я спи и весели се и това е спасението. Я спи и весели се. Това хората така го знаят се. Я спи и весели се. Но и апостол Павел казва, радвайте се, непрестанно се радвайте. Каквото и да е около, пак се радвай. Кажи, брат ми. Стоиш, защото пише, за всичко имам сили с този, който му укрепява. Да. Ще да ми проведи. Книгата Откровение е затворена, тайна книга. Обаче тук гледам, че е интересно, е записано в пети стих. И след това видях, че на небето се отвори храмът на свидетелството на скинията. Три думи има. Храмът на свидетелството на скинията. На скинията на свидетелството. На скинията на свидетелството. Значи всъщност този храм, той е тайна, не е като този Соломон, който го правил, а прилича на този, който Моисей е палатката, шатрата, дето носиш. Да. И сега, свидетелството. Свидетелството, там бяха двете плочи, Ароновия жезъл и стомната с мана. Значи горе нещо има също някакво свидетелство. Ема това са свидетелствата, нали? Манната. Да, мисля, ми, че това жезъл, който... просто храма си го представях както Соломон, нали, така го рисуват по това, обаче то тук сега показва, че не е като Соломон, не е а си е като на Моисей. А както е на Моисей, да. Скинията. Е, това е дребна работа, но все пак да уточним. Щом се казва храм, не е акцента в скинията, а е в свидетелството. И храм или скиния означава, че обединените и Новия Завет, и Стария Завет насочват вниманието към свидетелство. Кое е свидетелство? Кое? С единствения свидетел. Е, дама. Ама. Така. Но ето вижте, също казва, пееха песента на Божия раб Моисей и на Агнец. И Моисей, и Агнец. Една песен или са две песни? Еми една песен е, но тая песен прославя и Моисей, и Исус. А така. Като почета тук, мисля, че са две песни, а то всъщност е една песен. И тая песен ние четахме миналия път, че никой не може да я научи, освен оня, който е подпечатан с Божия печат. И затова, като пееме тия песни, трябва да ги пееме с вдъхновение и с да се вслушваме. Извинайте, че ви правя забележки, ама сестра Ваня Бавлов е, Панчо напред прескача, другия по средата и става е така. Слушайте се, бе. Сестра Ваня знае всичките тия песни. Не бързайте, за къде сте забързали. Слушвайте се в нея. Написано е песента на Божия слуга Моисея и песента на Агнеца. Една и съща. Една казваш. Еми една е, тя е една и съща песен. Да. Каква е песента на Моисей? Бог ще издигне и сред вас един като мен, пророк като мене. И който не слуша този пророк, Господ Бог ще търси сметка от него. Който не иска да слуша Исус, Бог ще му търси сметка. Сега има много хора, които дори се наричат, ето сега има ли го, нема ли. Не знам къде беше. Брат Иван Калоянов ми даде някаква стихосбирка, она е вечер. Брат Иван Калоянов с Бойки. И той е писал стихове, обаче цитира някакъв поет, не знам кой беше поет. И той поет казва, има ли го, нема ли го, Господ не знам. Еми това има ли го, нега му, това вяра ли е? Това вяра ли е? Една жена ме спира на село и вика, абе сънувах, сина, мъжа ми вика, че е гладен и така за спомен. Викам, той не е гладен, защото не може да яде, той нема зъби, нема, викам, корем, нема нищо. Той е гладен да си спомни за него. Ама аз вярвам, еми добре, щом вярваш? Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Абе, може и да е имало такъв човек, ама не е много сигурно. И това вяра ли е? Абе, има ли го, нема ли го? Ама нема, има го, бе, нема, нема го, бе. Или го има, или го нема. Ако го има, значи вярваш. Ако го нема, значи не вярваш.
Не може, ама кой е виновен? Ама ние сме виновни. Защото нема просвета в България. И затова е необходимо. Сега, нали, Мартин ми каза, че в техната програма има християнските за християнските добродетели. Ама това няма да стане нищо с тези християнски добродетели. Те ще кажат, това са европейските. Директно трябва да стане един Мартин ли е работник, да кажеш. Младежите в България загиват. Децата се бият едни, други се избиват. В училище трябва да се учи вероучение. Християнско. Ама мюсулманите и те ще искат. Абе мюсулманите да се искат. Вие гласувайте за християнско вероучение. По този повод ние много често го казваме това и искаме официално от държавата така. Но в момента върви атеистична пропаганда всичките тия години от 90, то преди 90-та ясно, че беше. Но в основните предмети, в които се преподава без вероучение, те затова не искат вероучение, защото ще стане противоречие. Във вероучение ще разбират децата, че има Бог, че има сътворение на света и така. А по биология, по химия, по физика, тези, които са за естествените науки, тук там се опитват и в математиката, върви атеистична пропаганда. Говори се за еволюция, говори се за хаос, нали, от който е възникнал, за голям взрив става дума, в астрономия. Големия взрив. Това са неща, които те трябва да бъдат променени и след това може да има и учение отдел. Освобождение от духа на антихриста, да, тогава ще стане. По-големите по в гимназията учат психологи, които са антихристи. Имаше един доктор Михайлов, депутат. И аз изпомням, че в едно народно събрание той става 4 пъти и предлага българските училища да се изучава християнско вероучение. И тогава имаше хора, които гърмеха и казваха: Бог да пази България, ние сме християни и гласувайте за нас. Такива беха Жорж Ганчев и неговия бизнес блок. До един гласуваха против вероучението. От СДС-то имаше хора, които говореха Бог да благослови България. До един гласуваха против вероучението. Е, какви християни са? Бог да пази България. Ония па ходят в Александър Невски палац свещи, нали, БСП-то. До един, нито един не гласува за вероучение. Само в СДС-то 5-6 души гласуваха за вероучение. Кво значи това? И всички са антихристи то. Как ще и ние се молим, брат Христо, и аз се моля, ама да се молим за вероучение, ама да се молим. Това са антихристи, бе. Ама ще дойде време и всички те ще се поклонат и ще пищат, защото Бог ще им държи сметка. Вие сте виновни за моралното падение на децата в България. Вие, защото не искахте да се веде вероучение и се противехте. Вие ще отговаряте. И като гласуват против вероучението, какво значи? Те са антихристи, против Бога гласуват. Живи, брати. И лъжи христи. Айде ли лъжи, да не са антихристи, ама лъжи. Не, и анти и лъжи, защото тук така пише, има и лъжи христи. А, има и лъжи христи. Запитам нещо материално, брат Петре, защото сега го забравям. Спомена за Княжеската вода. На Княжелка Цатърна, аз съм ходил над 5 години, не съм ходил нататък. Там на самия ухото на трамвая, има веднага една чешмичка. Да. А малко по-навред да се тръгне към Перник, па има повече шми. За коя вода говориш? Та при трамвая? Тя и едната и другата е най-съща. Една и съща. Това иска. Благодаря. Тя е най-съща, макар че... Най-близко до дистилирано, запомня се. Тя е най-близко до дистилирано, най-чиста. Макар че има хора, които казват, как ще е чиста? Тук отгоре има ресторанти и боклуците слизат долу. Не е така. Ресторанта си е ресторант, реката си върви, отива Владайската река там. Буклуците, а тая вода извира от дълбоко, ние вехме горе на планината в Израел. Отгоре на планината има извор, горе на планината, на върха. Как го прави Господ? От налягане.
Ами, наляга най-горе по върховете има кладенци и извори. И пише Бог е Бог на изворите. Той е наредил така и отгоре водата слиза надолу и пият вода и така. А, искам и друго да ви кажа, че от опит го казвам, в Кръстова гора там има едно дере и има една малка чешничка, ама много народ се е наредил и Бойка разбута хората, отида отпред и вика, за един човек, който не може да стои тук да чака малко едно шишенце и ми донесе в шишенце тук. И аз си намазах очите с тая вода и наистина изведнъж ми светна пред очите. Има такива води, които са благословени. Едния некои не ги признават, ама това е истината. И освен това трябва да го приемеш с вяра. Ако не го вяра, що няма да стане? Трябва да го приемеш с вяра. А, вода ще ме изцели. А, това ще ми. Ами, същото е с билките, пише там в Библията. Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Благоразумният няма да ги отвърли, няма да ги пренебрегне. Аз искам Бог директно да ме изцели. Ами хубаво, ако не те изцели, трябва да се смириш. Добре, ще се молиме сега. Аз предлагам за тия хорица да се помолиме, за тая майка и тая дъщеря Христина, която живее във Враца. Господ да защити зрението й, да защити зрението й. Знаете, че е цял голям списък носа, тук го предлагам всички. Всички вие и всички, които идват тук са в този списък, Господ го знае този списък, да ни изцели, да благослови всеки един от нас. И ако имате вие други специални нужди, както за Роси, за Владо ще се молиме, за Павел, за проблемите на Павката. И така, ако имате нужди, казвайте ги сега. Ай, то за много хора, но две госпожи, едната, които са от дружба, едната в момента е в Дания, тя там живее, но от време на време се прибира в дружба. Галина се казва, фамилията е отпа на Галина. Свакелер, такова едно татско отпочване, както и да е. Тя е с няколко операции по ръце, крака и сега има трудности в момента да се помолим за нея. Галина. Има я книгата, дал съм я. Да. Заявява, че я чете и че вярва и се надява на Господ. Има там и други проблеми, някои зависимости, така от определени напитки и така, но бори се като че ли. Другата госпожа Елена, която пак от дружба, тя, дето стана дума за предстоящата операция. Елена. И още не е решила, но всички я карат към такава операция. Не зная на голям става или за коя става. На някакъв става. За изборите да се молим. Моля? Да се молим, молим за изборите. Защото ни предстои май червените да от на вас. Какво? Да се молим за изборите, казвам. Да бе, да, за изборите, ама какво да се молиме, като те са си ги подредили там. Вече да, вече е ясно. Ами, Господ отваря очите на българите, какво да правят. Защото измамници и артисти има много. Патриоти. Сестра Елена, къде? Ако може да се помогне за мене. За тебе? За мен някакво образование, нещо, му би по-бързо. Си има колеша с вас. Корем на това. Добре, ще се молиш. Така, кажи, брат. Аз
Равна една съученичка е починал тази седмица. Чакай, не те... Брат на една съученичка е починал тази седмица. Кой починал? Брат е на една съученичка моя. Брат е починал. На този съученичка, да, брат е и тя сега? Ими да се помолим за семейството и за... Той се казва Иван. Тя как се казва? Ами тя Станила се казва, тя не е дошла на училище още. Станила. Да, Станила. Станила? Да, най-много за него да се помолим, нали. Тази седмица е починал. Господ да го вземе при себе си. Негова съученичка, брат ти е починал. Станила, Господ да я утеши. Не е идвала на училище, откакто е починал. Ами не е лесно близък човек да си отиде. Ние сме безполезни утешители, Господ има начин как да я утеши. Има начин как да й говори. Всички сънища са негови, всички видения са негови. Ето аз, моя Митко, той го познава, и мой братовчет заедно работиха. И един след друг починаха. И аз сънувах сън, че са на покрива на кезлото там. Срещат се двамата и Димитър каза на братовчет ми: Петре, абе, чу се нещо, че ти си умрял. Той вика: не съм умрял, жив съм. И той му каза: ама и за тебе си чу същото. Ама и аз не съм умрял, бе, жив съм. Това е за мен отговор. Не са умряли. И двамата извикаха към Бога и са живи при Бог. Слава Богу. Покани ни, Митко, молихме се. Верно е, че след това не ни послуша. Казахме му: щом си здрав, не дай да ходи сега на тази химиотерапия. Напълня, почна да си гледа работата, ядеш ли ям. Имаш ли болки? Нямам. Имаш ли проблеми? Нямам. Но докторите казват, може да има, вика, някоя ракова болка, такава клетка, дай да направим една химиотерапия, да я унищожим. И направиха химиотерапията и той почина. Не ни послуша, но това е негов проблем. Нали? Не го осъждаме, че не ни е послушал. Жена му е заболекарка и тя му е казала: абе, не дай да ходи сега на тази химиотерапия. Не, аз имам голямо доверие на химиотерапията. И сега някой ми каза, че аз съм вър. Абе, Митко, тото ти е сърдит нещо за това, дето го казвам, че така е станало. А защо да ми се сърди? Нали, аз го казвам, за да може другите човеци да внимават. Добре, да се изправим. Химиотерапията е тотално отравяне на организма, за да могат да загинат раковите клетки. Ама откъде не знаеш, че няма да загине и някой важен орган? Или ще се получи този орган на недостатък? Господи, слава да бъде на името ти, благодариме ти, че ни събра и тази вечер на молитвено събрание. Амин. Молиме те да благословиш всички човеци, които тая вечер са били на богослужение във всички църкви и деноминации, наши брати и сестри, които са ти се поклонили с дух и истина. Амин. Които са прочели част от Божието Слово, които са се молили за тоя народ и за своите близки, които са пострадали, или са болни, или имат проблеми. Ние те молиме за това момиче. Станила, нейният брат, скоро е починал и тя е много наскърбена, може би е ужасена. Ние те молиме, Души Святи, ти да я утешиш, защото ние сме безполезни утешители. Когато ти заговориш, людите слушат. Когато ти говориш така, че твоите думи се запечатват в ума, в съзнанието на хората, и когато един сън или видение е дадено от теб, то се помни пред целия живот. Затова те молиме за Станила, докосни я, помилвай я. Открий, Господи, че нейният брат не е мъртъв, той просто е преминал
през една врата от едно състояние в друго, моля те да й подариш вяра, да й подариш, Господи, молитвен дух, да се моли за своите близки, роднини. Господи, молиме ти за тази сестра, на която й прести операция, настава ли е, на коляно ли е, която предлага брат Патриков, ти да разрешиш този проблем, ти да я докоснеш, ти да я цариш и да я помилваш. Молиме те, Господи, за Христина, която две или три операции са станали причина да загуби почти зрението си, но ти си универсален лекар и лекуваш всички болки и страдания. И ако има някакъв процес там на ослепяване в Христина, спри го, Господи! И започни възстановяването и царяването на Христина, ти и цари слепия Вартимей и цари други двама слепци. Докосна се до тех. Господи, един беше роден, слепо роден. Също го и цари. И фарисеите не вярваха и се чудеха и го питаха един, два, три пъти. И той им казва, ето казах ви вече, да не би вие да решите да му станете ученици, а те го нахокаха, изгониха го от храма. Ние сме Моисееви ученици, а ти целият в грехове си роден. А учениците те попитаха, кой е виновен, кой е съгрешил, но ти каза, никой не е съгрешил, това изцерение става за Божия слава. И царение отговори, грешник ли е, защото фарисеите казваха, ние знаем, че този човек е грешен. Грешен ли е, не знам. Едно знам, че бях сляп и сега виждам. И затова те молиме, Господи, ако тия човеци, които говорят на Христина, са атеисти и безбожници, придай вяра. Амин. Придай вяра да прогледа и да прослави името ти. Смили се и за майка и Цветанка, Господи. Ето тя изплака с нощи. Помилвай я, изцери я, развържи я. Освободи от депресията и от мъката за дъщеря й. Напълно я развържи, изцери. Смили се за тия хора. Молиме те, Господи, за Петя, дъщерята на Теменушка, придай вяра, молиме ти за Кристина, дъщерята на Розалия, освободи от тия бесове. Молиме ти за другата Кристина и Емилия, на другата Теменушка, децата й, освободи ги от този демон на шизофрения. Милост, Господи, за всеки един от нас, помилвай. Малката Бойка укрепи вярата и силата и цари, бъвреци и цария. Молиме те за Владимир, развържи го, освободи го, укрепи вярата и силата му. Господи, благослови брат Пламен и Странева, благослови техните дъщери, зетеви и внуци и пази ги от всяко зло. Благослови майката на Пламен, Господи, помилвай я в стараните и бъди бърз помощник. Благослови брат Панчо, благослови брат Христо, употребявай ги за Божия слава. Моля те, давай сила, мъдрост, знание, разбиране на брат Иво и употребявай го да се пръска благовестието и целия свят. Молим те за брат Тодор Патриков, Господи, помилвай го. Здраве му дай, цари, всички органи и системи в неговото тяло. Молим те за Адриан. Промисли за работа, промисли за финанси, Господи, укрепи здравето му. Милост, Господи, за Павел, пази го. Милост, Господи, за Твоите люди, молиме Те за Йордан, за двете му дъщери, молиме Те за Цветелина, освободи я от това дух на страх. Благослови това семейство, очисти го от всяка нечистота, духовна и физическа. Господи, благослови сестра Ваня, дъщерите и зетивете,
благослови дома и на нея и дай здраве и сили да ти служи. Мило за ясен, Господи, употребявай го за Твоя слава. Амин. Помагай му, ето ти му даваш някакви видения, които са неясни. Ако са от врага, прекрати ги. Ако са от Тебе, усъвършенствай ги, за да може тая небесна телевизия да се ни насърчава. Милост, Господи, за Твоите чуда. Бъди с тях, за Лора и нейния, за брата там и това детенце, което го държи в ръцете си, тая сестричка, благослови ги. Благослови цялото това семейство и укрепи здравето и силите им. Господи, молиме Те за сестра Елена, изцери и премахни болките в коремната област. Дяволе, махай се от коремната област на сестра Елена, в името на Исус, освободи я, помилвай я, мир и радост дай в дома й. Благослови брат Кирил и децата му. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Милост за брат Димитър и целия му дом и род. Милост, Господи, за брат Георги, който се обади от Варна преди малко. Смили се за него и помилвай го. Молиме Те за този негов приятел, който майка му се занимава с магиосничество и го натоварва. Бронирай го, защити го срещу окултните демони и бесове. Господи, милост и за сестра ми, и за нейния дом. Милост за Румяна, подари покаяние на Михаил. Подари му покаяние, срещни го, говори му. Милост за Тодор, внука и за приятелката му, Господи. Дай мъдро знание и разбиране да вземат правилното решение. Слава да бъде името Ти, молим Те за всички наши братя, сестри, Господи, които пътуват, които са на работа, които са в чужбина, благослови ги и помилвай ги там, където са и помогни им, Господи. Помагай им да намират работа и препитание, но най-вече Те молим и пази ги от всяко зло. И никога да не забравят своята родина. Молиме Ти за предстоящите избори, Господи. Мъдрост дай на Твоя народ да избере такива управници, които да обичат своя народ, да бъдат наистина патриоти, не фалшиви патриоти, да се бият гърдите, но да обичат Твоя народ, да бъдат благословени от Тебе, човеци, канали за благословение на България. Разкривай грабителите, разкривай алчните продажници, които продават душите си за богатства. Господи, пази България от катастрофални бедствия. Пази небето и границите на България от всяко зло. Амин. Господи, благослови сънят ни, почивката ни, подари мирен и здравословен сън тази нощ, да не би утре да се събудим където не трябва. Господи, да се събудим бодри, трезвени, будни, да четем Божието Слово, да се насърчаваме и да призоваваме името Ти от ранни утри до късна вечер, да бъдеш в сърцата ни, Ти бъди в нас и ние да бъдеме в Тебе, Господи. Душе святи, ръководи ни, пази ни, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни и изцерявай ни, слава да бъде на името Ти. И сега Те молим, Душе святи, със силата на изцерението, да не изцериш от всяка болест, от всяка немощ, да ни опазиш от всяка атака на лукавия, да разрушиш плановете на дявола за всеки един от нас и да се явят Божите планове в нашия живот. Молим Те, Господи, и за сестра Иванка, за която се молихме, има образование в коремната област, изгори го, Господи, и го унищожи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. И сега желаеме всички заедно да Ти се помолим, Отче святи, и правени с молитвата, която
Твоя сил ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и верасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някой някакво видение, откровение... Да ти кажа да знаеш, че Валерий Симеонов е наследник на бившия отечествен трон. Това ми го каза брат... На бившия отечествен трон. Валерий Симеонов е казал за... Не искам да го... За новия президент. Абе, къв лете се? Той е един шофьор на самолетите. Да. Един шофьор на самолет. Е, не може така, българи сме едни други да не се опитаме. Какъв ще да е? Ама е летец. Какъв ще да е? Но е летец, ако шофьор на самолет. Това говори за президента. За президента Валерий Симеонов вчера и оня ден е казал, а какъв президент? Той е един шофьор, вика на самолет. Дори шофьор да си пак трябва... Ама шофьор да си трябва да внимаваш да не изтрепеш хората, бе. И шофьор да си, какво? Срамота ли е да си шофьор? Какво? Толкова страшно. Имаш шофьори цял живот, си изкарват прехрана, тираджи, изкарват си прехраната, хранат семейства, шофьори. Знаеш ли, че всички космонавти... Ето, като ще ми каже сестра ми, сестра Веска беше казала, за всекакъв човек ще се ожена, но не и за шофьор. И се жени за Борката и той е счетоводител там в тия каква фирма беше и като счетоводител малка му е заплатата и става шофьор. И вика, ето, като казах, че не ме се ожена за шофьор, мъжа ми стана шофьор. Какво като е шофьор?
Добре, кажи пак. Почти панцер. Всички космонавти са лети, военни лети. Еми давай, космонавти, шофьори на космически кораб. Така за Станила ли беше тази, така чуха, Станила, която... която... Станила, чието брат, да, брат е починал. Виждам един пианист, който свири на пиано. Днес получиливата операция на тази сестра, която е Кристина, виждам автомобил с запалени фарове. Дай Боже пък да се оправят очилата, очите и да може да стане шофьорка и да кара. Така, за тези деца, които са болни от шизофрения, хора в народни носи играят хорок. Да се зарадват, ние сме свидетели вече и царени няколко такива момичета, един брат. И тия деца Господ да ги докосне. Така, за брат Тодор виждам свещеник черно расо с келимявка. Кой? Брат Тодор. Много, няколко пъти виждам за него такова нещо. За Ясен виждам тънък телескоп, насочен към небето, обаче небето е облачно. Ами той трябва да гледа, Господ ще направи да се изясни областите, да се махнат и да виждаш я. За българите в чужбина виждам стар автомобил от войната. От 40-50 години. Так, имаше едни мерцедеси, да, такива там, дълги торпеда и с такива... Штирлиц, във филма Штирлиц е такъв мерцедес, като на Штирлиц. Те стаяли бяха тия автомобили. Така ги приемат българите като стари автомобили, второ поколение. За съжаление, а тия, които са добри, специалисти ги гълтат, нали? Да се събудим здрави и бодри, маршируващи войници. Ами трябва да бъдем войници Христови, да не се излежаваме много, да скачаме и да грабваме библиите и да четем. Да бъдем освободени от всякакви болести, който и... който в каквото повярва, това и ще получи. Който повярва, че ще бъде изцелен, ще го получи. Така. И може би края, като се моли, молихме с Отче наш, гръм на оръдие, на края на молитва. Друг, има ли нещо? Кажи, брат. Едничко, в Йордан, когато се молеше за тяхното семейство, едно изтичане на вода, като от голям отвор, ама не много, не е напълно отвор. Отвора е голяма, тече малко. Да, така ли? Да. Да, подобно. Водата беше златиста, много така хубаво. Светла вода, обаче магичко сякаш. Ами вие сте си цяло семейство там. Карай ги да четат. Или те са на работа, различно. Не, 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 за сестрата. Ама Пламен, и вие сте цяла църква. Вие сте си цяла църква. Строявай ги там, а те не след слушате. Добре, да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С църквите ни. Амин. С родовете ни. Благодарим ти, Боже. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Алилуя. И на всяко място в България, където се събират двама и трима. Амин. И църквата му по целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи.